Тя е модел, актриса и майка. Освен че едно от най-красивите лица на съвременното българско кино, тя е и сред най-известните ни и успешни модели. Тя е добра, грижовна, скромна, но и стриктна и винаги търси смисъл във всичко, което прави. Казва, че никога не си е поставила конкретни цели. Вярва, че всеки има крайна точка, до която трябва да стигне. Може би понякога избира по-дългия и труден път, но знае, че трябва да го извърви сама. Тя е постигнала немалко успехи, но най-големият се казва Борил. Представяме ви Диляна Попова. Жената, която има различни роли, но най-любимата е тази на майката. Диляна, много се радвам, че си героиня в рубриката ни Жените на България. За мен е истинско удоволствие. Много благодаря за поканата. Аз ти благодаря, че успя да ни вместиш в натоварения си график. Доколкото знам, сега си в една сериозна подготовка снимачна. Тече един много такъв динамичен процес да, теб снимачен. Върху какво работиш в момента? Много неща. Много проекти се. Работя си по някакви проекти за кино и сериали. Отделно снимам моите си модните неща. Тая линия си върви. Аз смятам, че то период е за всички е така. Периодът преди Коледа, ноември, декември, те са най-натоварените месеци, може би, в годината. Но съм изключително благодарна, че е така и че имаме работа, защото аз обичам това, което работя. И за мен е удоволствие, просто физически е малко по-натоварващо, но пък е удовлетворяващо. Модата или киното, кое е по-голямата страст за теб? Ме сме задавали този въпрос на няколко пъти. Няма как да... Те са различни. Всяко едно от нещата, с които аз се занимавам, ми носи удоволствие и само по себе си е различно. Просто е различно. Не мога да определя. Това е както много, нали, от актьорите казват, когато ги питат театъра или киното и така, се едно да си избереш на двете деца. Нали, тук при мен също не е театър, но пък модата си върви паралелно с мен, откакто съм осъзнат човек. Коледното духче витае в цялото това място. Какво е отношението ти към Коледа, към празника? Коледа... Смесено. Обичам Коледа, като абсолютно всички нормални хора, вероятно. Ние като деца всъщност нямахме точно Коледа. Не знам ти дали си го спомняш, но тогава още беше... Имаше Дядо Мраз, имаше Дядо Коледа. Някакси постепенно в годините се модернизираха нещата, по-американизираха, може би, и вече започнахме ние да празнуваме Коледа по този начин с подаръците. Аз си спомням тогава, че чакахме подаръците, си ги получавахме през нощта след 12 на Нова година, с посрещането на Нова година. Обичам Коледа, естествено, заради този дух, който има, заради лампичките, украсата, събирането на семейството, нали, целият този уют на душата, който се създава. Малко повече ми идва цялата еуфория, която е масова тогава, и цялата истерия около това нещо, и съм с леко такива смесени чувства, но основното е, че според мен няма човек, който да не, все пак да не обича този празник, защото някакси той те връща към детството ти, а това е най-готиното място, на което можеш да избягаш. Ти отдаване си дете, вярваш ли в чудеса? Да. Вярвам и според мен това е едно от основните неща, които ме кара да се чувствам спокойна и да не изпитвам страх за много неща. Защото аз имам много страхове определено и те са едно от нещата, които най-много ми пречат. Страховете, които имаш по някакъв начин, попречили ли са на някоя твоя мечта, на нещо, което си искала да направиш, но пък не си успяла само заради някакви опасения, притеснения или за това, че си била резервирана? Може би съвсем в началото ми на модната кариера имаше такива моменти, в които много не исках да се отделям за толкова дълго сама, не исках да пътувам. Въпреки, че съм пътувала, но съм отказвала някакви примерно нещо, което е за повече от 3 месеца, да съм някъде далеч. Не мога да сетя за нещо конкретно, но със сигурност страховете са един голям стоп за мечти, ако им се отдадеш.
момента със собствените си мечти ли следваш това, което искала да правиш винаги или нещо в последствие се е променило по твоя път? Собствените. Аз никога не съм си поставила конкретни цели. Честно казано, като малка не съм ти казвала, искам да постигна това и с цената на всичко, аз ще го направя. Mm-hmm. Някакси аз по-скоро си следвам собствения път, който виждам пред мен. И когато ми харесва, просто давам повече от себе си и го следвам. И те си се нареждат по някакъв начин. Аз много вярвам, че всеки си има някаква крайна точка, до която стига, но вече пътя, по който стигаш до нея, е различен. При мен може би понякога избирам по-дълги и по-трудния път, но пък ми дава увереност, че е правилното, защото съм го избрала сама. Никога не съм се вслушала в съветите дори на родителите ми, които казват не го прави, ние сме по-големи, ние сме минали през това, знаеме, че няма смисъл. И аз си казвам, не, много е важно човек дори да си счупи някъде главата, просто да го направи, защото после не търсиш оправдания с това, че някой друг ти е казал, че нещо си пропуснал, защото някой друг ти е казал, че не е правилно. Някакси, аз вярвам, че всяко нещо в живота на човек трябва да е негов личен избор. Всичко това, което зависи от него, естествено. Кой е най-ценният съвет, който си получавал от родителите си и какво съответно би искала да предадеш на твоя син? Конкретно като съвет не знам, но моите родители са ни отглеждали много, много свободно и винаги наистина са ни давали правото на избор и това да решаваме какво искаме да правим с животите си. Аз по същия начин се опитвам на Бори да му дам много свобода. Много не ми се иска да му отговарям на много от нещата с не или това не е правилно, или аз да му показвам кое е правилно или кое не според мен самата. Искам се той да го разбере сам, но пък си давам сметка, че за едно дете, когато е толкова малко, това понякога не е правилният подход, защото децата имат нужда от рамки, от това ти да му кажеш категорично какво трябва да прави и какво да не прави, защото свободата, която му даваш да направи собствения избор, понякога за него е просто е в тежест. И е един товар, който то още не е готово да понесе и да взима решения, какво иска да прави, къде иска да отиде. Той дори много често ми е казвал въпроса, къде да спя, с теб или с тате, или с баба, или някакви такива неща, които ме пита, или сега къде да отида, с теб ли да дойде. И е някакси много странно, защото в началото му казвах, ти избери, нали, каквото ти решиш. Но виждам, че той казва, аз не мога, моля ви се, кажете ми, аз не знам какво да правя, си дал сметка, че това наистина го натоварва. И в някакъв момент просто смятам, че големите трябва да се разбират и да казват на децата нещо, което ги улеснява в решенията им. Това, че двамата му родители са известни и разпознаваеми лица, как се отразява върху него? Има неща, които със сигурност не бих искала да са точно така. Много се опитвам да му казвам, че нашите професии са професии като на всички други хора. Просто те се излъчват някъде и повечето хора ги виждат и сме по-разпознаваеми, но по никакъв начин с нищо не сме повече от другите, нито финансово, нито като приоритет за нещо. Нали, опитам се да му обясня, че това, че хората те разпознават, не те прави наистина по-специален и по-привилегирован. Защото аз виждам, че той свиква примерно вижда, ето сега в момента е на вълна, нали, покрай световното футбол Роналдо и така, и ми казва, мамо, можеш ли да ме запознаеш с Роналдо? Ще отидем в Америка, ще намерим Меси на някакъв матч и на него ще му кажем, че не искаме да се запознаем с Роналдо. Нали? Той смята, защото тук виждам много хора, които ги гледат на екран и в някакъв момент той ги вижда, че ние се поздравяваме, говорим с тези ни приятели и смята, че това, нали, е в световен мащаб, но то не е така. И се налага да му обяснявам, че всъщност на регионално ниво някои от нещата могат да се случат, но в световен мащаб няма как да му помогна за среща с хора от такава величина. На какъв етап си в момента в живота си? Чисто професионално нещата смятам, че ми се случват много добре, нямам никакви оплаквания. Към родител мисля, че съм вече на някакси към края на този период с малкото дете, което всъщност си му толкова жизнено важен за неговото съществуване и за всяко едно действие, нали, ежедневно, което то предприема.
И понякога, честно казвам, ми става тъжно, защото знам, че само след 2-3 години това нещо ще се промени, че той вече ще започне да се хваща, а пък аз имам едно детенце. И ще ми липсва. Със сигурност ще имам много повече време за себе си, но пък ще ми липсва самата тая спойка, която е между нас, защото той вече ще започне да си има. Имате ли вече такива моменти от типа мама, не ме прегръщай, не пред моите приятели, не, моля те, не тук, не ме целуй, не ме прегръщай. Да не го прегръщам, не, но не иска да го целувам пред съучениците. Да. Да, не знам защо винаги така се получава, това ма е само при момчетата обаче. Не знам, да, предполагам, че е само при момчетата, наистина. Да, и после някак си му става пък тъжно, че ми го е казал и казва, айде сега, вече като си влезем в колата и се заприбирам вкъщи, айде сега вече можеш да ме целунеш. Намираш ли време и за себе си? Опитам се, да. Опитам се. Основното, което за мен е най-важно да намирам време, е да тренирам. Когато имам тази възможност, го правя всеки ден. Сега в момента просто няма как и само си казвам, добре, не се чувства виновна, предните 2 седмици тренира всеки ден, сега имаш тук, нали, 2 седмици, в които може и да не тренираш, защото просто наистина не ми остава никакво време. Но от другата седмица си влизам пак в този ритъм. Така че намирам време. Аз работя с външния си вид и това е... Това е част от работата ми, смисъл. Да. Ай, вече е станало и като начин на живот при мен, така че няма шанс да не намирам. Грижа си за кожата си, за тялото си, да. Ходя и на процедури, и на всичко, което се очаква от една жена. Какви са начините, по които все пак си почиваш? Си почивам? Да. Ами, най-класическият начин. Обожавам да си стана вкъщи цял ден и да си лежа на дивана и да си хапвам някакви неща и да си гледам филмчета и това е... Може би това ми е най-истинската почивка. Аз съм не чак толкова активен човек. В смисъл, активен съм, когато работя, но не се разхождам толкова много пеша. Просто нямам дори времето, в което някак си не ме ми струва пеша, че ми е губена на някакво време. И обичам да си мързелувам, честно казано, когато имам такова време да си... Защото рядко ми се случва цял ден, в който да не излизам изобщо от вкъщи и да нямам някакви задачки завършени. Как виждаш и как възприемаш ролята на жената в съвремието ни? Жена, която има наистина прекалено много задачи и ангажименти, която се опитва да балансира между работа, между личен живот. За теб каква е тази роля? Не знам. Всичко се промени изключително много за последните 10 години. Изключително динамично. Смятам, че не само и за жените, и за мъжете се промениха много неща. Просто живота ни стана много по-напрегнат, много по-бързо минава времето и все повече неща трябва да свършим за по-кратко време. Така че каква ролята, не знам, всеки както си определя. Въпросът е, че трябва да сме адаптивни, което смятам, че е най-смисленото нещо, което може да направим. Просто да се адаптираме към това, което идва, защото промените настъпват много бързо и ти виждаш само за... В смисъл COVID, вече мисля, че 3-та година откакто настъпи COVID, а всъщност мина като както 3 месеца и се случиха толкова много, много глобални неща от тогава. Така че нещо, което ще ни съхрани и психиката ни най-вече, защото смятам, че това се отразява на този стрес, нали, на всички нива и на всички се отразява, е просто да се адаптираме към това, което се случва по най-добрия начин. Само това би ни съхранило, така мисля аз. Ти самата как се съхраняваш? Когато си в тежки периоди, трудни периоди, как намираш сила за себе си? На първо място чрез приятелите ми. Аз имам много приятели, които обожавам и до ден днешен поне не се е случило нещо, което да ме разочарова в тях. Много разговори с приятели, наистина това, и с близките ми, майка ми, сестра ми, нали, най-близки ми кръг от хора. И се научих просто да не мисля толкова за преди и за след. Смятам, че това е много ценен урок, който вече смятам, че съм освоила и много ми помага. Просто спрях да мисля какво ще се случи точно след една седмица, защото нямам никаква идея. Спрях да се връщам назад, защото вече е минало и аз не мога да го променя. И някакси, защото това на теория винаги сме го знаели, но много трудно го прилагаме на практика, пък аз вече започнах да го прилагам и усещам резултата от това и това нещо ми помага. Гледаш ли смело напред? Да.
Да, но не гледам толкова дългосрочно. В смисъл, не си проектирам неща след 5 години, например. По-скоро си ги проектирам в рамките на година. Нещо, което искам да се случи, там казвам каквото, нали, както дойде, както стане, тогава пак ще го мисля, стъпка по стъпка, просто ще променям нещата в ход на това, което се случва. Умееш ли да затваряш страници в живота си? Не, много ми е трудно. Много ми е трудно да затварям страници, не обичам да се разделям, не обичам някакви крайни неща. Аз дори много често в съобщения, когато си пращам между приятели, познати съобщения, не обичам да слагам точка. Някакси за мен това са ни категорични такива неща, които винаги обичам нещо да остане. Дори да знам, че с някой конкретен човек няма да се видя никога повече, да речем, някъде, който не живее тук, просто няма да се видя никога. Никога не обичам да се сбукувам по този начин. Просто си казвам чао, след едно ще се видим още утре. И така много по-лесно го приемам цялото това нещо, защото после свиквам с идеята, че няма да го видя, но не искам самия момент на драматизъм, на раздяла, много ми тежи и просто ме натъжава, избягвам. Да. Така че трудно затварям страници. Аз опитам се да разбирам хората, да им влизам в обувките, както се казва. Така че ако има нещо, което не ми харесва, просто малко по малко почвам да избягвам контактите си с този човек, но не мога да... Нямам човек, на който съм казала край, повече никога изтри си телефона ми, не ме търси или да го блокирам или... За мен няма такова нещо. Аз не категоризирам по този начин човешките отношения и смятам, че всеки е прав да постъпва както иска. Ако ти го приемаш такъв, в смисъл, избор е твой. Дали ще го приемеш, а продължиш да се виждаш или не. Така че винаги имаме избор да избираме хората, с които общуваме. Но не можем да осъждаме до такава степен емоциите им, отношението им към нас или... За делата вече малко по-спорно. Много за кратко те разделих. Причинихте една раздяла с Бори, обаче вече ви събрахме. Той е първият мъж в рубриката Жените на България, само това мога да ти кажа. Видя ли? Тук мъже до сега не са канени. Да, никой мъж до сега не е бил в предаването. Ти си първият такъв мъж. И аз много зарадвам, че си при нас. Ето има още два. Нищо. Я да ни кажеш, ти успя ли да напишеш писмо на дядо Коледа вече? Да. Чакаш ли го? Да. И какво си пожелал от него? Къщата, някаква лего къща и някакви екшън фигурки. Ого, екшън фигурки и лего къща, браво на теб. Правите ли нещо понякога заедно в къщи? Нещо, което той обича? Готвиш ли с мама от дома? Не, много. Аз много не готвя. Не, ти си занимава. Можем да си приготвим някаква храна, но не готвим като готвене, но пък с баба си готви. Даже днеска направихте ли курбейките? Не, кажа. Не? Не сложихме тестото, ама... Значи сега да. Ще ги направим и ще ги прибереме. Трябва му време, да. Трябва му ние време. Първо отиваме до друго мое място. Да, първо отиваме и после отиваме да правим корабики. Интересно ли ти е с мама, като си така по снимки, като я снимат? Ами, ако не се снимам, не. Ако се снимам, да. Да. Иначе ти става скучно, нали? Да. И не ми се игра, само видеоигри. Само коя ти е любимата видеоигра? Tumble Guys. О, нещо, което да. Не ги разбирам. Да, аз също... Имам 7 коронки по него. Да, аз и към тебе въпроса. Наистина, като идват с теб и с Асен, като по снимки, наистина как успявате така да се справите, че на него да не му е чак толкова скучно, пък да се свършите вие самите ангажиментите? По-скоро се опитваме, когато може да не го взимаме, защото наистина си скучно, прибягваме до някакви най-стандартните, колкото и да не ми харесат методи, с... гледане телефона, играе на някакви игрички и така. Защото пък няма как ти искаш да свършиш работата, то си е дете, то си шуми, да. Прави си някакви неща, иска си внимание, така че... Като гледаш мама и тате, искаш ли да станеш актьор? Да. Това ли е? Да, това вече го искам. Покрай вас, двамата, със сцени, има ли той интерес към театъра, към киното? Според теб, дали ви работи от това? Към какво? Към театъра и към киното. Към киното, да, защото има само детски филмчета, които гледам. А към театрите... Според мен всички деца имат интерес към това нещо, защото все пак там са любимите им герои. Има един крокодил, който може да пее във филма. Някакъв необятен свят, в който може да се превръщаш във всичко и да... Нали, вълната с супергероите, замълченците. В скалата. Така е, да. А в училище кой ти е любимият предмет? Спортни дейности. Спортни дейности? Рисуване. Аз се спомням като малка и не ме. Физическо рисуване бяха любимите предмети.
Какво тренираш в момента? Футбол. Футбол? Ма не го тренираш футбол, не. Ти си играеш на футбол. Да, ма ги играя, това значи ще го тренирам. Не, ще го запишеш. Обещала съм ти да те запиша след това. Майка ти вече се издаде, че гледате световното по футбол. Имаш ли си любим отбор? Роналдо. Или... Че, Нейте Левски. Левски, добре. А любимия футболист трябва да е Роналдо или Меси или... Е, разбира се, че е Роналдо или Меси. Естествено. Ма Роналдо е кефи повече. Португалия е вече ми е любимия отбор. Ти като една мъжка майка, обичаш ли да споделяш такъв тип внимание, да гледаш футбол с него, да правите нещо, което той обича, обаче типично мъжко? Честно казвам, футбол не гледаме много, той си гледа някакви неща. Лела. Не ми е толкова интересен футбол изобщо. Тогава да ни кажеш, когато си с мама, какво обичате да правите най-много, къде обичате да ходите? Имаш ли си такива любими места и нещо? Ако трябва да ходя в магазин, някакъв магазин за играчки. За играчки, естествено. Иначе на Луна парк. Може да си спокойна за него, да, защото всичките му забавления, които някой трябва да ги подсигури, не са над най-любимите, но... Така. И последно, тъй като наближава Коледа, ти ми издаде един много интересен план за дядо Коледа. Ще ни го споделиш ли? Да. Добре. Зоджа камера. Мамо, ти ще ми купиш камери, мини камери, много мини за шпионини и ще ги сложа отгоре. За шпионини? Да гледам, да видя дали дядо Коледа съществува или не тази. Само сега ти кажа, че аз това няма да го направя. Защото магията на Коледа е точно това и да това е изключително... Да те питам, той съществува ли? Да. Да. За мен съществува и всеки сам се избира дали да вярва или не. Съществува, да. Аз мисля, че съществува. И е така. Аз съм сигурна, че ти ще получиш тази Коледа доказателство за това, че съществува. Да. И аз също. И то само ще дойде при тебе, а няма ти да слагаш камери, за да шпионираш дядо Коледа. Тогава ще вземем бисквити и да видим. Това също да дойде. Това е най-доброто нещо, да. Приготвяш бисквитите и го чакаш. И той ще дойде. Малко не хапне, ще съм... Той бисквитки не отказва. Той обича бисквитки. Ема и мляко трябва с тях. Разбира се, задължително е. Много ти благодаря и страхотни сте. Просто пожелавам наистина една красива Коледа, коледно чудо за вас и във всяко едно отношение. Много благодаря и аз. Хубава Коледа на всички.